Хей, hey, здравейте хора, аз съм Агаров и добре дошли в Рекфест. Това е една игра, която вие изобщо не очаквахте да видите в този канал, нали така? Е, аз също не очаквах, но онзи ден нещо ме накара да си я купя и вчера буквално не успях да си легна. Толкова много ме зареби, че накрая просто бях принуден е така да спра и да си оставя компютъра на страна и да кажа: не, няма да играя повече тази вечер. Утре ще снимам клипче и ще покажа красотата и колко е готина и приятна за игра тази игра на пичовете в YouTube. И днеска е събота, така че. Съботи с Лагаров, нали знаете? Знам, че нямаше няколко съботи. Толкова ме изкейфи тази игра, че преди да започнем, искам само да ви кажа няколко думи за играта и няколко факта, които според мен трябва да знаете. А първоначално хора, тази игра е разработена от Bugbear, а Bugbear са разработчиците на Flatout 1 и Flatout 2. Това са две уникални игри. Две игри, с които аз съм израснал. Аркадни състезателни игри с стари коли, супер много разруха, дерби състезания, блъсканици, потрушаване. Просто бяха любимите ми състезателни игри. Толкова много исках да има Flatout 3 и накрая имаше. Само че Bugbear бяха продали, доколкото си спомням, правата на друга фирма. И Flatout 3 и Flatout 4 бяха просто ужасни. Не могат да си играят, нямат нищо общо с 1 и 2. А тази игра, хора, излезе по-натам към 2014, мисля, че излезе и се нарича Next Car Game, след което мисля, че 2017 или 2018 смених името на Wreckfest. И може да се каже, че това е нещо като истинската Flatout 3, само че се нарича Wreckfest. Както виждате и както вече сте усетили, това е игра с коли. Само че е малко по-различна от Need for Speed. Искате ли поредица? Това е потенциална поредица. Не ми го казвайте сега, като изгледате клипчето, нали? Ако ви скефи, пишете долу примерно хаштаг поредица. Каквото искате. Ако искате, просто напишете: окей, искам поредица, окей, ако искам на преди 2-3 епизода. Защото аз ще играя тази игра. Аз няма да спирам да играя тази игра. Аз в момента съм зарибен. Аз в момента не мога да спра да играя. Нека първо да ви покажа кариерния мод. Аз вече го започнах и само ще мина през гараж да ви покажа колите ми. Това е колата ми, прилича нещо като на Ford Mustang и знам, че цветът не е най-добрият, но просто много набързо така го нахвърлях. Сложих един roll cage, сложих нови джанти, боядисах ги. Ей, това бъмперче майче го сложих и него, тук грилето отпред го смених, спойлерчето и другата ни кола, то не е кола, то е косачка за трева. Вижте го това нещо. Хора, казвам и тази игра просто е уникална. Това го взех, защото минах евент, който беше дерби, демек блъскане. Чупене с косачки, просто трябваше да се блъскаме с косачки. Главно фокусът върху тази игра, хора, е физиките на играта, уникални са, а чупенето, просто щетите, които се получават върху колите, са уникални. Нали знаете начина, по който колите се чупат в GTA 4, бъгавите люки, как се огъват? Тук е по същия начин. Само вижте за какво става въпрос, нали? Коли, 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 тук е някаква тунингована косачка, имаме училищен автобус, имаме комбайн, имаме караваната на Уолтър Уайт от Breaking Bad, където готви наркотици вътре в нея, не шегувам се. Имаме каравана, имаме футиойл, хора. Има състезание с футиойли. Хора, ще влезем в кариерата и ще си продължа тук кариерата, до където съм стигнал. Може да мина някое наново. За всяка писта можем да си тунинговаме тук къстъм колата. А амортисьорите можем да ги правим да са по-меки и по-твърди. Тук ще ги направя стандартни. Колко бързо да превключваме скорости, така бам-бам-бам, по-бързо да набираме. Или по-дълги скорости, така бам дър, бам. Това обаче е за някакви писти, които са само за направо или някакви, буквално като нещо за по-прави отсечки трябва да има. Тук ще го оставя така на по-късичко, диференциала, ще го отключа да можем да правим по-готини слайдове и брейк балансът ще е по средата. В момента е на нормално, но просто е много трудно, ако е има реалистик, много е трудно. Там блъскате се три пъти и колата ви вече не може да върви. Така, тук малко ще намаля, хора, леле, леле, леле. Окей, да сега нищо и няма. Това просто е семплото състезание, което искам за начало. Ще ви покажа и дереби след малко. И казвам ви, ако ви изкефи, хора, пишете и ще има още. Защото аз ще играя, както ви казах. Леле, леле. Така. Ей, сега се надявам да станем свидетел след малко на някое. Ама то вече, ние вече сме на втората обиколка. Това е супер късо състезание. Нищо, това е само въведение да ви покажа за какво става въпрос. Ей, сега ще пуснем някоя по-тегава писта. Ама хора, това състезание е само едно кръгче, бе. Аз си мислех, че това е осмичката. Явно съм се объркал. Окей, и аз съм пети. Окей, добре. Нищо ни няма на колата, мин машин. И може би дали да бъдат малко по-мекички амортисьорите или не. Нека да бъдат стандартни. Така, трудността. Отново на аматьор, имаме новак, аматьор, експерт, не знам, това май не го казах преди малко, но нека да започваме, хора. Тук вече сме повече хора, тук сме 16 човека. Сега малко ще ги поизчакам, няма да се блъскам много.
Това е още от началото на кариерния мод. Колата малко си я попипнах по принцип и е малко по-бързичка в момента. Но да, по-натам сигурно ще станат по-трудни. След малко ще пуснем и къстъм състезание. Нещо с яко мачкане. О, пич. Окей, този го завъртяхме и получихме бонус за това. Ей. Разрухата просто е уникална. Окей, тук е по-лесничко, както виждате. Ще го изпреваря този и няма да отива много напред, просто за да ставам светло на блъсканиците. Много е готино. Ама този като гледам, това е тази катафалка, рето кара, като някаква катафалка е. Иначе, какво мислите, хора, за игриците? Много е забавна. Наистина, просто геймплей е уникален, много ми е забавно да я играя. Това нещо напълно си струва парите, тази игра. Рядко казвам, че игра напълно си струва, но това е една от тях. Оп. Така, ей, върни се! Мале, как ще го прасна това сега? Ей, сега ще го завъртиме. Ела тука. На повечето пъти, като се опитате да праснете някой да го завъртите, вие се завъртите накрая. То така е в живота, май, затова никога не се опитвате да праснете някой друг нарочно. Ама тука! Айде! Да не го бях праскал. Мале! Е, колко яко хвърчат тези гуми. Още не сте забелязали демиджа, още нямаме демидж на колата. Това състезание е доста чило, това е в кариерата в началото още. Тук няма някакви тегави блъсканици и висока скорост. Ма по-натам като вземе колите, които дигат 200 и нещо, тая едва дига 150. Но това е предостатъчно. И хора, последна обиколка, този пич много ми се опълчи нещо. Гледайте, не мога да го настигне, кара много чисто. Не! Знаете ли, ще успея. Ей сега. Ей тука на този завой, ще го взема много добре. И на следващия завой може би ще успея да взема пичагата. То това е последния, предпоследния завой, на който ще мога. Не, така. Ей, за такива моменти ви трябва да превключва колата на по-бързо, да превключва скоростите. По-бързо набирате като спрете. Ама пък на направо отсечка сте по-бавни. Не, аре де! Не! Пред финиша станах четвърти. Ужас. Добре, пичове. Помислите. Вижте колко е яка колата, колко е чиста отстрани. Така, получаваме експириенс. И направо ще мина тези евенти, които са тук. Мисля, че имаме... Колко евенти имаме? Ние имаме цели 4 евента. Хора, ще ги мина. И като мина сега този евент, ще минем през магазина за коли, да видим дали можем да си купим някоя друга кола. Сега започвам като поредичка първия епизод, но искам вие да ми кажете дали искате поредичка. Dead Meat. Тази кола най-отпред прилича на... Има една от Сан Андреас, Тахома се нарича, на Бава с гангстерите. Много ми прилича на Тахомата. Така. Я да видим пистата. Тук имаме... Малко по-прави са от всичките, ама няма да пипаме. Може би да направим малко по-твърди амортисьорите. Да не се обръщаме толкова лесно. Добре, и диференциала... Е, така по средата. Айде. Така. О, тук е малко по-отворено, така няма да се блъскаме от началото. А пък е и тази кола черната, която е карана от Zolo и прилича на Сабрето от GTI. Много ми е странно. Сигурно, не знам, дано да не ви дразна, като постоянно сравнявам някакви неща с GTI. Просто толкова много съм играл GTI, че насякъде виждам някакви неща от GTI, хора. А пък в истинския живот Тахомата, или по-скоро няма да казвам Тахомата, ми е тази кола. Там мисля, че е Cadillac, но не знам точно кой модел. Доста старо Cadillac е. Доста често точно този Cadillac го използват за... слагат му хидравлика и ги правят такива подскачащи. Мале, тия как се засилили отзад, ако намало тук, така ще ме изпраска, че направо ще стане много лошо. Но този път няма да съм четвърти, този път, или пети май бях миналото видео, този път ще бъда първи. Пич, не, ще ми се обърне колата. Исках малко да ви покажа демиджа. Между другото, като се забием в нещо циментно, доста често го напукваме и го чупим. По някакъв много готин начин, наистина детайла просто на чупането е уникален. Тази желязна ограда при хората не можем да чупим, разбира се. Щеше да е много тъпо, ако можехме да газим хората. Добре, че не са го направили така. Опа! Натура тайм! Пичага, какъв е този тунингован Битъл? То не е баш Битъл, ама така отзад на Битъл прилича. Вижте, го няма фарове дори.
Това са тежки брички. Брички, дереби брички, направени за състезание с блъскане. Блъскащи колички. А, знаете ли, като казах блъскащи колички, има и блъскащи колички в играта. Има евент, в който сме с блъскащи колички буквално. И тук вече няма някой да ни каже, не се блъскайте челно. Вие ходили ли сте на блъскащи колички, хора, като по-малки или сега? Аз даже бях ходил преди няколко години. И винаги ви казват, не се блъскайте челно. Ей, ама аз искам да се блъскам челно, нали се блъскащи колички? Тук няма кой да ни го казва. Окей, първи съм, yes. Така. Хора, аз така мога да... Това видео мога да го направя 2 часа, наистина толкова ми е приятно в момента. Тук е повече асфалт, като гледам. 86% асфалт и 14% черен път. Добре, я да видим гаража, мога ли директно... я да видим маркет, някакви нови колички. Аз, колата, която съм си харесал е... по-висок клас, доколкото знам. Вижте, тази се казва Boomer. Много е важно, между другото, тук, освен примерно, ако някоя кола е бърза и набира бързо, трябва да гледате колко тежи, защото, ето тук, ето го, тази е 873 кг. Ако е много тежка, е много, много е лошо, стават само за дерби. Хем бавно набира, хем не може да спре после, хем там мощ, която има, не може да я изразходва. Ама набере ли един път, хора, става танк. Колата, която си бях харесал, всъщност... Ще мина през всяка една колата, мъни на вас да ви покажа и пък може да си променя мнението за колата, която съм си харесал. Имаме колко? 23 000 кредита, 24 почти. Така. Killer Bee, Firefly, Gremlin. Ей, така ще ги гледаме. Така. Има и джипки. Те са вече много тежки. Това тежи 2000 кила. И набира бавно. Леле, това хора не става много, ако не го тунинговате. Ей, това изглежда много яко, я го вижда, Dead Meat. Това ли е тази Тахома, за която така? Да, това е тази кола. Рамър, много е яка. Ел Матадор. Така, Ел Матадорката. Ей, това също е Cadillac, между другото, in real life. Просто стари американски коли. Ей, тая е много яка. Това 100% е някоя японче. Я го вижте какво е малко. Ма нямам идея каква е тая кола. Това хем набира бързо. Това сигурно е 900 кила. 930 кила. Леле. Така, Доминатор. Те ли са ни заключили тук? Бумър. Ей, това ще хвърчи много. Хамърхед. Хотшот. Ей, тази даже мога да... Тази мога да си я купа. Колко пари струва? Къде мога да видя колко пари струва? А, хора, къде се гледат цените, бе? Да, мога... 15 000 кредита, само че не знам къде да ги гледам. Никъде не пише цената. Сигурно като я цъкна, тогава не излиза. Тази, Star Beast, тази също е добра. Не, по-скоро повече изглежда яко. И тук вече са някакви много яки коли, които още не сме отключили и скоро явно няма да отключим. А колите доста също наподобяват на някои от колите на Flatout 2, но ако трябва да сравна тази игра с някоя с Flatout 1 или 2, по-скоро напомня на Flatout 1, само че е супер детайлно направена. Буквално е като защо го постоянно тръгвам да казвам Far Cry? Flatout. Bulldog. Ускорение 8.3 и тежи 900 кила и набира 7.2. 243 конски сили. Хора, това е колата, която искам. Колко струва тази кола? Къде? 26 000 ясия. Хора, събираме пари за тази кола. Събираме за Булдога. Това нещо много бързо ще ни изчупат с него. Обаче ще хвърчиме. Ей, това ще е моята следваща кола. Или пък е тази Speedbird. Тя също струва толкова. Я да сравниме. Така. 5 скорости. Тази е 1300 кила. Тази изобщо не е... 8.366 8.372. Е, тази е по-добра, тази е по-бърза, само че тази е много по-здрава. Тази е почти двойно по-здрава и завива малко по-добре. Не, тази завива по-добре. Окей, една от тези сте купа, но мисля, че тази е малко по-яка, защото е по-здрава. Та много бързо ще ни чупат с нея. Добре, а сега нека да пипнем малко нашата кола. Paint Shop, апгрейди, я да видим. Така, аз тук купих повечето неща, те са ни заключени тези. Level 23, чак аз съм 9. Добре. Ехе, тук сме отключили състезателно.
за 1000. Само че вижте, не ни дава почти нищо. Ние сме в момента на 4.1. Една конска сила само. За цели 1000. Няма смисъл. Поне да сега по-добре да спеста парите за нова кола. Но ще сменя цвета. Имаме стайлове. Ей, това беше първоначалния стайл. Чакайте то лайверито по-скоро. Ей, така ще го направя. И стайла също ще го заменя. Ей, това ми харесва. И нека накрая цвета да пипнем. Отзад може би нещо червено, за да се връзва със знамето на Америка. Ей, така. То първоначално май беше такава. По-ярка ли да я направим или? Айде по-ярка да я направим. Така. Ей, това ще бъде. Също имаме апгрейди, които са само визуални. Имаме и броня. Вижте, тук си сложих рол кейджа. Тук можем да слагаме, я вижте отстрани това. Обаче така ни става по-бавна колата, защото плюс 40 кила. Ако пусна дерби състезание, преди дербито ще я тунинговаме специално за дербито. Ама сега искам нормални състезания да мина. Решетки на прозореца, 20 кила само, ама пак става доста по-бавна. Няма смисъл, тия неща са за дерби. И тук имаме визуални неща. Дайте и нови гуми да сложим. Преди малко, между другото, като цъках, отключих повече гуми. Е, тия последните са доста яки. Това са нашите. Кои да бъдат? Айде тия да ги сложиме. Така. Просто исках черни гуми. Добре. Тук имаме ауспух. Яви ще можем да го сложим тук отстрани. Виждате ли го е там ауспуха? А този... Уоу, як вижте тези. Ей, така отпред. Дали да я направя така? Чакай, аз съм го купил. О, аз това го купих, само че след това го махнах. Тотално забравих. Така. Някакъв нов спойлер ли съм отключил? Я да видим. Този дребнички. Аре, то от дребнички е 420. Blaze it! Добре, тук отстрани имаме. Точно както в Need for Speed Heat, само че тук частите са ни доста лимитирани и далеч не са толкова ненормални като в Heat. Сложил съм ги тези, това по-отвореното. Ще го сложа със стандартната, с толковото е така. Окей, ами нека да продължим с състезанията, пичове. Ето ни го евента, още два евента имаме и след това ще отидем към дерби състезанията. Така, много се надявам да ви харесва играта, аз наистина си умирам от кеф и мисля, че тази игра е доста чил. Вижте как просто колите са по-бавно вървят, просто имаме повече време да преценим какво да правим и като цяло просто е чил е така. Тази игра ме отпуска, наистина е, помага ми с стреса, докато примерно при хит, с тази висока скорост, постоянно съм е така о-о-о, а тук просто е малко по-чил и се надявам да ви кефи. И отново ще ви подсети, ако искате още от тази игра, пишете долу коментарче. И оставете едно лайкче. Дали можем да съберем 2000 лайка, хора? Много ще се радвам, ако имаме 2000 лайка на това видео. Тук обаче, я вижте как набира на асфалта колата. Оу! Искате ли да минеме през това да го бутнем? Гледайте сега разрухата. Е това. Там да не се обърнем. Оу, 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 оу! Аз не съм гледал колко може да вдигне тази кола. Ще опитам в това видео да вдигна, т.е. на тази обиколка, да вдигна 170. Ей, там на правата отсечка. Не знам дали ще мога, но просто искам да пробвам 170, хора, и това ми е за тази обиколка, за този евент, целта. Може би ако бях добавил тази една конска сила, тогава щяхме да го вдигнем, но... Е, сега като вземе новата кола ще хвърчим страшно много. Ей, тука, 170. Така, 120. Не, тука няма стане, е тука ще е. Окей, ние сме. Така, 130, четвърта скорост, 140, 149, просто нямаме място. Е, през тия, бам! Бам!
Но яко се чипат. О, не, не! Леле, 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 нещо ми се разджанти от колата. Чух някакъв странен звук. Май беше от колата. Пичове, трети обиколка тия не стигат. Аре бе, пич. То прилича някаква жаба отзад с тази зелена кола. Айде, айде, първи сме на този евент. Ето едно завъртане сега преди финиша. Окей. Ау, за малко да ме прасна. Ох. Окей, добре. Добре, аре десети левел. Десети левел. Десети левел! О, отключихме бумъра. Поздравления, вие вече сте бумър и нови части. Ей, сега вече сигурно ще можем да вдигнем повече силата на колата. Еха, добре. И сега не оставаме си само още един евент. Само още едно състезание, т.е. едно състезание от този евент. Добре, нека да започваме. Сега обаче ще променя малко колата, ще я направим да превключва скоростите малко по-бързо. Вижте колко е малък мап и е само с някакви завойчета. Ей, ама аз вече пуснах. А, не, не съм още. Така. Опа, difficulty. Чакайте, че цъкнах нещо. Hard на нормал ще го става, че става много трудно. Искали да пробваме? Аре на hard да пробваме тук. Да е малко по-трудно. Така. По-мекички амортисьори. Ще превключваме много бързо. Или не. Или е така. Аре много бързо да ги превключваме. Диференциалът ще бъде отворен, да можем да дрифтим повече. И спирачките малко по-тегави да са. Така, назад да отиват. Окей, е това е. Окей, сега сме на трудно хора. Има и експерт, но тук според мене, не знам дали ще бъда първи този път. Но нека да пробваме. Така. Сега шофьорите са по-агресивни, доколкото знам повече ви... Леле, тук се хлъзга обаче. Повече ви натягат. Не, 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 не. Ще успеем, ще успеем, ще успеем. Ей, това е. Ей, това е интересното да има челлендж, ей така. Защото като сме винаги сме първи, не е чак толкова интересно. Я вижте като отключих диференциала и като направих по-меко как се върти. И толкова бързо набираме. Вече сме на четвърта скорост, караме с 100 км. Сега ще видя колко скорости има колата ни. Май сме на 4 скорости. На 3 скорости е по-добре като имаме повече, защото като макснеме четвърта скорост в началото и нищо не правим после. Искам ли да изпраскам някой? Ей, сега ще изпраскам някой много тежко. Искам просто малко разруха. Ще малко отиваме към разрухата, но искам още сега. Е, той е с сабрето. Сабрето от GTI. Е, тук на този завой хора, гледайте. Само направо карам сега, като завир, че ги прасна. Не, не се получи това, което исках, ама... А! Аре, пич! Опа! Але, оу! Виж как не се огъна отстрани колата е там. Не, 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 не! Едва му го удържах това. Ей! След малко ще го сложа на реалистично чупене. Да видим дали ще се чупи повече. Но... А! О, то го завъртях, найс. Чил, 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 първи съм! Не! Чакай, чакай. Мале! Трябваше, не трябваше скоростите толкова да ги правя. Гледайте, то ще гръмне двигателя направо. Как бучи. Ей, това е. Така, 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 така. Идват! Идват! Не идва, не! Не, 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 последно би колко. Няма да ме изпреварят тука. Пич, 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 не си познал, не си познал, не си познал, не! Аааа, завъртях се! Айде, поне трети, де, поне трети, де, това е последното състезание от евента. Искам златото. Аааа, ох. Аре бе, човек, аре бе, аре преди финиша бе, ей, трети, пак е нещо, добре, добре, айде, пак е нещо. Добре, доста експи, найс, найс, найс. Ами окей, пичове, сега тази кола я правим за дерби и отиваме
Ама чакай, аз почти никакви кредити не съм взел, бе. Кога 26 кредита ми трябва, 26 000 за една кола. Аз мисля, че ще ги направя тук, доста бавно се правят парите. Еми, добре, значи минавам през гаража, слагам малко повече броня. И отиваме на дерби състезание. Така, апгрейди, броня, какво да сложим? Ярви ме тук отзад. То пък всичко ни е заключено, трябва повече дербита да минаваме. Това сме си го сложили, roll cage имаме. Можем да сложим тук едно странично, ей, такова, дърво, не е дърво, желязо е, едно желязо за 260. Така, и тук можем ли нещо отпред, броня. Така, оу, това освен предното стъкло също ще ни предпазва и покрива на колата. Добре, а какво, имам още нещо. Оу, имаме някакви решетки буквално. Добре, 4-4-4-5, ей това, ма това е 20 кила, това е 40. Абе, аре да е по... А като е по-тежка за дерби, е яко, защото като ги спраскаме, ги праскаме с повече тежест. Добре, и айде някакъв нов визуален тунинг, специално за дерби да направим. Я гледайте, какво мога да сложим отгоре. Една кулка, аре една кулка за дербито да сложим. Окей, добре дошли в дербито, хора. Сега започва якото, якия мазаляк. Между другото, вижте, моята кола е единствената с нещо отгоре, с тази кулка отгоре. Добре, само да оправим колата. Тук обаче ще го направим, няма да го пипаме скоростите отново, ще бъдат на най-малкото, за да можем бързо да набираме и бързо да се врязваме в тях. Така, малко по-твърди амортисьори. Така, рязка спирачка и диференциала. Е така, е така, отворен ли да бъде? Ако е отворен, да сме по-маневрени. Окей, е това е. Охо-хо-хо! Аз сега ще ги изчакам обаче, хора, няма да бързам. Аре, давайте, пичове, давайте, давайте. Давайте, влизайте в мазалака. Аз тук малко едно кръг ще направя отстрани. Не, не, уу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 ooo. Първи няма как да съм. Тук за първи ни трябва джип с тунинг и броня на макс. С тази кола не знам дали ще успея. Сега пак е стир, тръби е малко по-добре, но да. Целта е да направим някакви... О, е така, трябва да ги блъскам отстрани, хора, за да им бием повече демидж на тях и по-малко на нас. Иначе, ако се блъскаме челно и двамата си взимаме много демидж и първо и просто първи ще загинем. Ето... Окей, един е вече е долу, един е вече го смачкаха. Кога го убиха тоя, бе? Окей, хора, мисля, че е време да започваме. Е, са. И как му... А, не, това е много лошо, минус 9. И минус 12 на мене. Аз изярвах повече, защото този пич е по-тежък. Айде! Айде! Не, това е много зле, минус 12 на мене и минус 6 на него. Тия са някакво... Ауей, тарикат, изобщо не ме плашиш с тази кула отгоре. Е, са ще видите. О, е тоя малкия. Това направо ще го изядат. Окей, ще опитам да съм поне, де да знам, десетия е така. О, минус едно на нас, това беше добре, добре. Ай, как го изпуснах. О, е тоя, това е колата, която мисля да си взимам. На този му набих май доста, не видях. Мале, пич, много съжалявам, братленце, минус 15, леле. Искам да убия някой, искам да рекна и аз някой. Там горе ни пише колко сме нали щупили, за сега съм 0. Разбира се, вие чакате да видите. Аз ще да си изкепа супер много. Ама искам някой да го довърша. О, ето, ето ще го довърша. Yes! Yes, убий го, убий го, убий го. Убий поне един опонент. Добре, мисля, че минахме това, което трябва да направим. Сега вече можем да умрем, но ще се опитам поне два опонента да размажа. Доста добре се справям, между другото. Първите пъти, като го пробвах това вчера. Тогава нямах никаква броня, колата ми беше бавна, разбира се. Завършвах почти винаги е така, примерно, нищо не прави буквално, не успях да убия никой. И бях примерно третия размазан. А вече има доста размазани в момента. Това беше лошо. Пък това беше много добро. Ето ще го довърша. Е сега. Ще го изчакаме. Той е на една плюнка, на една. Той го уби вместо мене. Опа. Ти си мой! Yes, уби го! Обаче, това отстрани, хора, желязото мога да ви кажа, че оказва много голямо влияние. В смисъл, буквално, доста по-размазан щях да съм. Не знам даже как оцелях толкова. Много бързо ви чупат иначе без тия брони. Колко останаха? Един, двама, трима, четирима, петима.
Ей, пич. Ей, ти верно ли си бил размазан? Аз тебе те гледам, ако не го бия. Някой отзад ще ме прасне много. Окей, четирима са. Е, сега ще се засилим от тука. Между другото нещо, колите не се чепат много. Май съм го направил да няма много демидж, защото майче вчера повече се огъвах като играх. Добре. Направи поне 1500 демидж и това го направихме и смазах трети, вече сме на три смазани, сега четвърти. Ще опитам да победа, хора, знаете ли, че майче ще успея да победа? Не, няма да успея. Няма. На 5 HP съм. И остават трима. Ако ги остават те да се бият, е така. Знаете ли, ще правя кръгчета и ще ги остават те да се трепат. И накрая просто като остана един. Ай! Вижте ми колата отпред! Опа. Еми, но тук бяхме, хора. Това беше като цяло. Но взехме доста точки. Трети! Това е много добра позиция. Охо, това много HP взехме. И нови части. Взехме нова броня, някакъв протектор. Добре, пак за отстрани, още по-тегава тръба отстрани да сложиме. Комбайна трябва да пробваме също, ама искам училищния автобус първо. Искам и да го купа после, за да мога да го тунинговам. Така, 23 опонента. Нека да са две обиколки. Демидж. По-тегав да бъде демиджа. И... Натрудно да бъде. Окей. Това сме ние. Така. Между другото, от апдейта, който... Апдейтнах играта преди 2 дена и пише, че се направили така, че да зарежда 80% по-бързо. И хора, наистина е така. Значи, взех си играта един ден преди новия апдейт. И първо бях, играта е много яка, ма зарежда много време. И сега някакво на другия ден слагат апдейт и зарежда много бързо и много се изкефих, е така. Аз правя огромна реклама на тази игра в момента. Не ми е платено, в смисъл това не, нали, да кажете да се свързали компанията, аз просто си я купих и много ме кефи и се заслужава. Окей. Хора, не знам дори как ще завиеме тука на тази писта с тези училищни автобуси. Май трябваше на... Поставаме! Чей малко, ей! Какво се случи тука, бе, хора? Окей. Добре, това май ще е по-забавно обаче да не е, като не е на асфалт. Някъде в горичките. Ама там ако затънаме по мочурищата и по кълта, няма да мога да запалиме после. Абе, това е много бързо, бе, я гледайте колко бързо стои 30. Леле, чакай. Мале. Доста са здрави между другото. И доста рязко завиват. Много як отстрани. Bank School of Demolition. Това беше лошо. Але, айде, тия ме смазаха тука. Как девети, бе, човек? Как девети? Не. Така. Взимаме завоя почти перфектно. Анди, Валхала! Така, минавам от тук. Така. Yes! Добре. Хора, малко грешна писта. Исках ли да минаме през това? Гледайте сега, какво правим тук. Е така. Леле, майко! Ей, хора! Гумата ми отлетя! Хора, караме без една гума в момента, гледайте го. На диск караме. Какво стана, бе, мата? Леле, мале, мое ще остана без две гуми. Ще на какво прилича отпред това. Айде, до тук бях. Няма да мога да завърша. Аз ще завърша утре, ще съм последен на всичкото отгоре. Ама аре ще опитам да завърша. Ще изрежда готините моменти. Няма да ги пускам просто, е така. Не ме интересува, че имате гуми и сте бързи. Гледайте му гумата на той, на него ще му изпадне скоро. Просто няма да минете. Разбираш ли, пич, няма да минеш, бе, човек. Няма да минеш. Е, тук ще застана като стена и да те видиме. 11 ще завърши това, 11 съм. Не! Не!
последен съм, 22-ри съм. А другите двама, те май се измеряли. Той е 50 секунди зад мен един, а тия са останали без гуми и те сигурно. Хора, много тежко. А това е, това дори не е на реалистично чупане, на реалистични щети. Това е на предпоследното. Представете си колко ще чупат на другото. Не мога да забия! Не мога да забия! Гледи го отпред. Просто като, като триколка е. Като триколка е буквално отпред. Ама гумата настрани се върти. Окей, айде поне ще финиширам да взема някой лев да купим новата кола. Така... Оп, оп, оп! Айде по-криво гънахме. Е, сега ми давам през всичките тези неща е тука. Е така. Към малко скокча. Ууу, я го виж то къде се е забил. Ихте да го смачкаме още повече. Окей, пичува. Това ни е автобуса. Айде да финишираме. Critical damage. Това беше. А пък тук на новия апдейт имаме някакви дейлита. Я вижте това превозно средство. Тук вече верно има някаква триколка. Айде да го пробваме е това. Добре. Е това ще е забавно между другото. А, не съм карал това превозно средство все още. Сега ще го видим. Така. 3 band speed. О боже. Дайте само да го... А, то не може да си тунингова това. Какво такова? Само че на нормал ще го слава, защото имам чувство, че това не ще се обръща много лесно. Така. Вижте ги, има буквално туалетна на гуми, е така, има футьо. Ето ги блъскачите колички между другото, за които ви говорих. Аре, пич, мръдни малко. Вижте го това какво е. О, тия изпаднаха, тия изпаднаха от футьова само като ги пипнах. О, боже. О, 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 чакай, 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 чакай. О, я, вижте, това се чупи. О, скокче, чакай. Е така. Бам! О, това е много забавно. Това е най-забавната игра, пичове, казвам ви. Не, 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 не. Това няма спирачки. Това няма спирачки никакви. Ето с кенефа. Искам кенефа да го карам, ама, ама това майче от DLC-то, което се купува. Тия май не можем да ги караме. Ууу, колко яко се чупи това. Ама не го щупих май, само колата си щупих. Ей, пичага, стига да, стига да. Ей, чели ще се обиколки ли? Кога ще ги спревара тия? Айде да видим кой мога да завърша. Тия с косачки да са най-отзад. Вижте това как се чупи. То не, ама то не мога да... Ей, тук може да го видите. Така. Уу. Не, не. А, бе, човек, какво направи, бе? Какво? Какво направи, бе? Е това, е това, гледайте сега. Бам! Много е реалистично. Видяхте ли го това? Какво направи? Ама аз направих почти същото след това. Мале, то сфуцуела. Леле, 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 мазело. Мале, кенефа, кенефа на тя. О! Леле. С богом моята сребърна купа. С богом сребърна купа. Вижте го тоя. Ей! Не! Уу! Не успях да завия просто. Е, вече горим. Среброто го взимам, брат. Не, разкарай се с този диван, глупак! Разкарай се с този диван! Аааа, 12 съм! Айде тия двата кенефа само. Този един е прилича на Спонж Боб. Последен! Последен е така! О май гад! Пичове, махнах абсолютно всяка една броня на колата. Махнах страничната броня, махнах рол кейджа, махнах бронята, която е отпред пред стъклото, махнах спойлерите, махнах всичко, за да направя максимално лека и колата се вдигна доста вече на 4.5 и даже ще махна и визуалните неща, които мога да махам. Чакайте само, че малко се бъгна. Това го махаме.
Това също го махаме и сега правим някакъв много странен семпъл цвят, ама какъв да бъде той. Това да я направя, хора. Сега това ще е най-трудното, най-трудното решение, ще е какъв цвят да бъде колата. Не искам да е толкова ярка със сигурност, малко по така виолетки, бомбони виолетки, виолетово, светло виолетово. Това е много як цвят. Ето. Не знам колко време снимам, хора, има доста неща, които са за изрязване, но като цяло играта много ме кефи. Вижте между другото колата ми как се различава от другите. Така, тунингът, малко по-твърди от това да бъде, така, стандартно, по-отворено и е, това ни е играта. Така, нека да започваме. И вижте го този колко е надигнат отпред, като някакъв драгстер е, я гледайте тази малката количка. Мале, колата ни в момента просто ще хвърчи, толкова е лека, обаче ако ни ударат, ще ни смачкат, казвам ви. Просто, леле, вижте, вече ни се разджанти колата, хора. Само толкова леко ни удариха и ни се разджанти, ако се удара някъде челно, съм до там просто. Не, опа. Много е шантева, много е яка. Първо трябва да караме чисто сега с тази кола. Така, ей, много е яка обаче с тия черни гуми встрани, много ме кефи. Така. Не, пич, чакай малко сега. Оу, не. Оу. Айде в гумите, махай се от мене. Така. Доста къса пистичка. А, между другото, хора, забрах да ви покажа нещо. Тук имаме, освен Cinematic Mode, имаме First Person. Съвсем забрах за First Person-а. Аре да го минем това стадане в First Person. И накрая на последната обиколка просто ще сложа Third Person и ще видим колко сме щупили колата, ако изобщо съм я щупил. Ще гледам да не ятруша. Е така, представете се с вулан, ще бъде много яко. Така, мале, уния какво правят там, бе? Не виждам! Не. Я гледайте направо така ги късам. Някой ме удари много те. Някой ми разказа играта отзад. Обаче няма да се предаваме. Не. Мале, как мога да ни праснете тук? Не. Я вижте, и поглед назад е през колата. Чистачките нещо ни се разджантиха, ще ни трябват нови чистачки. Не, няма да ни трябват, ние дори нямаме стъкло. Окей, ние сме. Ядем колата. А, не е чак толкова. Отзад е малко гъната, там са ни ударили от дясната страна, ама сме окей. Окей, добре. Нов ауспух, състезателен. Ще ги минем тия 4 състезания в този евент. Тук не е само асфалт. Така, колата обаче този път да я направя още по-залепнала за пътя. Ма не, то не е асфалт, няма да е хубаво. Както си е, е така. 44. Ето тук минаваме, е така. Много е тесно. Маде, колко са отзад. Е, това е яка писта обаче. Тук има дясно или ляво. Дясно или ляво, хора. Не, гумите, лагадов. Окей, аро, дясно ще минаме. Ма малко по-тегаво дясно, а. Маде, по е това, бе. Много е тесно тук, бе. Къде се набутах? Шести. Не! Ей, четвърти. Чиц! 100% читва! Разкай се! Ена то за Войбъртле. You are mine. Да, между другото забравя да спомена, че играта поддържа модове и можем да теглим модове за играта и има такива мапове с размазване на кули. Така че може и това да го пробваме. Сигурно това ще ви бъде по-интересно от кариерния мод, който играя в момента, но и то е много як.
Не! Чил, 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 чил. Как трети, бе? Има една гума, приятел. Тръгна си. Не иска да ми бъде приятел. Чил, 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 втори. Мале, какво беше това за въртене на края, бе? Доста ефектно. Оооо, графиката тук е много яка. Оп. Мале, мале, мале. Окей, okay, тази писта ще е готина. Има потенциал за готини разбивания. Вие сигурно искате някое разбиване да направя са. Искате ли тук някъде да се засилим и разкочим, да видим дали ще оцелеем? Къде да бъде обаче? Някъде видя ли скок ще... Ооо, май виждам на къде ще хвъркне са. Гледай какво правиме. Е тука. Леле, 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 леле. Мале, ооо. Окей, отново сме на пътя. I'm on the road again. I'm on the road again. Нищо ми нямаме, пича, бях гледайте колата не по-прилича. Така, окей, десети. Чакай, я отивай там. Я да отиваш там в храстите. Е, тук има много яко спускане. Тук също може да се разбием по много як начин. На Маре стига толкова, че няма да тръгнем после. Ооо. Айде, седми. Ей, тук ги изям сега. Последна обиколка, ще съм поне втори, казвам ви. Така. Айде, шести. Аре, пети бъртленце, не! Грешка, грешка, няма да съм втори. Отново съм седми. О, е, тук ще ги взема и четиримата еса. Така. Е, само един пак е нещо. Айде, преди финише поне един. Преди финише поне единя. Не, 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 не. Пети. Окей, окей, окей. Много е, много е забавна тази игра, значи, ей. Вече имаме пари за новата кола, между другото. Ара направо да купим. Направо ще купа новата. Ей, аз пък цъкнах директно другото. А, не. Добре, аре, купам новата кола, пичове. Междуто реших кола, коя последната ще купя. Ей, тая спидбърда. Бързата птичка. Май ще бъде по-добре от... Ей, от тая. Тая! Ей, тая. И двете набират по едно и също. Тази обаче е малко по-бавна и по-тежка. Но според мене ще можем да я оправим, ако я тунинговаме. Добре, оу, и вие вече сте горд собственик на Speed Bird-а. Тук имаме Speed Demon, бързия демон. Е, тая много яка, ама ни е заключена. А, ама ние не можем с тази кола ли, бе, хора? Ние не можем! Окей, okay, добре, тя е друг клас. Това е за други, за по-други състезания в кариерата. Нищо, поне си я купихме. Окей, okay, да си я имаме. Не се дразня, не се дразня, не се дразна, че си я купих. Не, изобщо не се дразня. Ще си нафармя пак парите, хора, ще играя много тази игра. Е така, на къстъм евенти и мултиплеера трябва да пусна. То май на мултиплеера получавате точки и пари. О, мале, какво се случи тук, бе? Гледайте как ме смачках от началото още. О! Ей, разкарай се! Хел е! Ох! Не! Ей! Оу! Оу! Ей, сега ще го върна. Ааа, не мога ли да мина през това?
Не мога ли да мина през това? Исках някакво разбиване. Какво стана, бе? Не знам как върви като двигател, огънат буквално. Какво се случи с колата, бе, пичове? Я вижте, майче стана малък клас. От голяма стана малка. Ай, бе. Че е малко. Я да видим отвътре как ще изглежда. Ужас, не изглежда добре. Бам. Не, откъде е този завой го нямаше преди малко. Ух. Добре. Мале. Ууу, човек! Какво правиш ти, бе? Как ме заклещихте тука? Как? Айде бе! Е така ще седе са. Идват още двама. Окей, аре да финишираме вече. Време, майче е време да финишираме. Айде. Окей, добре. Ами пичове, тук ще приключим това клипче. Сам минахме ли ги скобих? Какво ги минахме сега тия евенти? Това беше последния, нали? О, последна позиция е втори. Окей, на всичките бях първи или втори. Добре, аре втори пак е окей. Ще ги мини без това на новото се е видяло. Ами пичове, какво мислите за играта? В смисъл, мен много ме кефи и ако искате още с огромно удоволствие игра тая игра и просто наистина винаги се кефа като игра игри, обаче този път просто някаква такава детска радост излиза от мен като игра тая игра. Сигурно, защото толкова ми напомня на Flatout 1 и 2, които съм играл толкова много часове, като бях по-малък. Така че ако искате още, пишете това в коментарите. Искам вашето мнение за тази игра, пичове. Не може само аз да се кефа на тази игра. Има още толкова неща, които тук има да гледаме, да ви ги покажа, да ги видиме заедно. Аз не съм ги видял, че да ви ги покажа. И ми свърши въздуха. Рекфест, уникална игра, хора. Надявам се да сте се забавлявали с мен. До следващия път. А до тогава, както винаги, peace out. Чао, пичове.